Бам! Стреснах ви, нали? Не дейте да лъжете. Обаче днес ще ви говоря за друг страх. Страха от Господа. И как Той ни дава мъдрост. В Притчи 9.5 се казва: страха от Господа е начало на мъдростта и познанието на святия е разум. И дори да се казвате, аз не го разбирам този страх, в Притчи 2.5 се казва: и ако не разбирате пък, ще разберете страха от Господа и ще намерите познанието на Бога, така че нямате оправдания. Когато разберем страха от Бог, всъщност ние намираме познанието на Него. Ние познаваме повече какъв е Той, какво е Негово сърце и в този процес ставаме повече като Него. Ние ставаме мъдри като Него. Това е едно интимно и близко взаимоотношение, в което ние знаем какво го наранява и поради нашата огромна любов към Него, ние не искаме да го правим. Ставаме толкова чувствителни към Святия Дух, че ние не искаме да го оскърбяваме. Това е всекидневно решение да си казваме: не искам да познавам нищо друго, освен Христос и то Негов разпнат.